Am auzit că în tabără ne distrăm toată ziua. E un loc unde copiii se joacă și nu se îngrijorează de nimic. Казват, че това е седмица на безкрайно забавление. Никога не съм имала такъв ден. Затова си мечтая да отида, дори и да е само веднъж. Acasă, viața e serioasă. Am o grămadă de lucruri de făcut și nu am timp de joacă. Câteodată nu e niciun adult acasă și nu am nici mâncare. Auzit că acolo e mâncare pentru toți și acolo putem și povesti. Играеш си навън, плишкаш се с вода, катериш се и си намираш нови приятели. Смееш се толкова, че много те болят гузите и нямаш задължения, които да те занимават. Мечтая си за това през цялото време, за една седмица безкрайно забавление, за една седмица, в която не трябва да се притеснявам, летния лагер ще бъде най-хубавото нещо, което ми се е случвало. Geef kinderen die in armoede leven de kans om een week onbezorgd te genieten. Doneer nu.